Здравейте на всички! Получих кутията на Pink's Beauty Box за юни месец. Както знаете, кутията изцяло се обнови. Вече е на цена 19 лева, без включена доставка. Самата доставка е 3,90. Ако искаме да получаваме кутията, трябва да се абонираме отново. Pink's Beauty Box имат рожден ден този месец и нямам търпение да видя какво са включили в съдържанието. Нека да започнем! Темата е 3 години Pink's Beauty Box. Първото нещо, което ми грабва окото, е палитрата с коректори на Wet n Wild. Много съм изненадана. Получаваме оригинален размер за 7,90. Удобната палитра в джобен размер съдържа коректори за цвят с мека кремообразна текстура, формулирани с натурални съставки като жожоба, алоe вера и лайка. Четирите цвята помагат за прикриването на червенина, сенки под очите, петна и други несъвършенства на кожата. Палитрата включва коректори нюд, светъл беж, лайф, зелено за неутрализиране на червенината, лайт за изсветляване с лек блясък и светло розовият роуз за изсветляване на тъмни петна. Всяка текстура може да се използва върху която и да е от другите и може да се нанася под или над дневния грим. Можете да комбинирате и смесвате кремообразните коректори за по-добра покривност. Така. Следващото е отново на Wet n Wild. Това беше пръскратият продукт. Получаваме отново оригинален размер. Wet n Wild представя летните нюанси на Mega Sleeks. Този нежен балсам за устни с цвят и блясък е във формата на молив за лесно и гладко нанасяне. Формулата е обогатена с палмово масло и масло от асаи, подхранващи и хидратиращи устите. Текстурата създава защитен филм върху устните, като ги предпазва от напукване и изсушаване. Пълната гама на колекцията ще откриете в 12 цвята. Имаме продукт на Фармона. Оригиналният размер е 100 мл за 5,20. И това отново е оригинален размер. Фармона душ гел или душ пилинг за тяло. Фармона представя своите екзотични колекции Let's Celebrate и Tutti Frutti. Душ гел или душ пилинг от марката ще откриете във всяка юнска кутия с апетитно ухание на екзотични коктейли или завладяващо ухание на плодове. Те оставят аромат по кожата за целия ден. Нежно почистващи частици, потопени в лек гел, старателно премахват слоя мъртви клетки и оставят усещане за копринено мека, чиста и свежа кожа. Изглажда, полира и тонизира, дерматологично тествани, без съдържание на парабени. Това е балсам за устни Body Beauty Bile PH балсам за устни. Отново получаваме оригинален размер за 6,13. Този добре балансиран балсам успокоява, умекотява и възстановява удивителната нежност и еластичност на устните, стимулира регенерацията на клетките благодарение на богатата комбинация от масла, арганово, рециново, карите и какаово. UV филтрите с швейцарски произход и ефикасно предпазват от вредните слънчеви лъчи. С слънцезащитен фактор 30. Да, много хубаво. И последното, което виждам в кутията е пакет от Bioderma. Hydra хидратираща мицеларна вода. И първата хидратираща мицеларна вода, съдържаща патента Aqua Genium. Този биологичен комплекс активира естествения процес на хидратиране на кожата и запазва необходимото за нейния баланс, количество вода.
Мицелите, съдържащи се в формулата, почистват кожата и отстраняват грима от лицето и очите. Hydra Bio прави кожата мека, възвръщаща комфорта и блясъка й, с отлична толерантност към кожата и околоочния контур. Това е малката бутилчица по средата. Получаваме и слънцезащитен крем с фактор 50+. Кремът е с ултра лека текстура, подходящ за всеки тип кожа. Патентът, съдържа се в продукта, активира естествените защитни сили на кожата, защитава клетъчното ДНК и предпазва от преждевременно стареене. Благодарение на рефлуидната технология, при контакт с кожата продуктът се всечнява и гарантира равномерно разпределение на филтрите. Комбинацията от 3 пудри улавя излишния себум и контролира отразяването на светлината. Усещането е за флуидност, лекота и мекота. И последното е ежедневният хидратиращ крем с лека и свежа гел крем текстура за нормална докомбинирана кожа. Биологичният комплекс Aqua Genium активира естествения процес на хидратиране на кожата. Благодарение на своето изглаждащо действие изравнява тена на кожата и подсилва естествения блясък. Гел кремът е обогатен с витамин Е, който предпазва кожата от преждевременно стареене. Дълготрайно хидратирана, тя възстановява своя блясък, мекота и еластичност. Фините линии са изгладени. И това е съдържанието на кутията за юни месец. Много съм изненадана, много ми хареса кутията. Всичко ще ми влезе в употреба. Имаме 4 продукта, които са пълноразмерни. Ще ми е интересно да разбера вие какво мислите. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да дадете палец нагоре и чао за сега!